Община Стара Загора е спечелила проект за цялостно реновиране на спортните площадки на две училища – Средно училище Васил Левски и Природо-математическа гимназия Гео Милев. Средствата в размер на 200 000 лева за всяко училище са по проект към Министерство на образованието, като Община Стара Загора също ще дофинансира необходими дейности за пълното обновяване на спортните площадки на двете училища. И това са програмите на Министерство на образованието. Кандидатствахме сега, понеже има две програми. Ние кандидатстваме по всички възможни програми, които можем, и действително мога да кажа, че много интензивна е работа в тази посока, защото сроковете са доста къси. Да. Но хубавото е, че по така наречената малка програма, първата програма, която беше отворена, за обновяване на спортни площадки, спортни дворове на училища, ние кандидатствахме за училище Васил Левски и за професионалната гимназия, математическата Гео Милев, като мога да кажа, че сме одобрени в максималния размер, който е допустим. И съответно вече са... Спечелили сте проекта? Да, да. Какво предвижда? Предвижда преасфалтиране, всъщност изромване на старите пластове, които са по двора на училището. Целият двор ли обхваща? Това са ние ще трябва да дофинансираме общината, част, но в крайна сметка е много по-лесно да дофинансира общината. Отколкото на каква стойност всъщност е проекта? Тези са на всеки двор. Министерството има максимално допустима стойност, която е 200 000 лева. Всеки двор е до ремонт на 200 000 лева, в който включва изграждане на спортни съоръжения, съответно преасфалтиране на стара и нарушена настилка. Като амбицията тук и пак с господин Тодоров е с дофинансиране от общината и залагане в бюджета, действително да можем да направим дворовете са големи на двете училища. Математическата гимназия, да, са големи, имат нужда. И смятам, че това е една добра основа, от която съответно вече да надградим. Пример за това ще ви дам с училище Кирил Христов. Надежда Чакарова уточни, че община Стара Загора участва по всички отворени програми с проекти за обновяване на спортни площадки към училища и обществени пространства.